Сега ще чуеш шепота на мисли най-красиви. Ще пошепнем за благото и даровете на Вселената, за всичко онова, което ти принадлежи, за хубавото, за доброто, за изобилието и радостта, за лекотата на имането и удоволствието от споделянето, за усмивките от щастие и безгрижието на любовта. Ще докоснем и облеем вътре в теб със светлина, с добро и красота, за да бъде и да има, за да дойде и остане, за сега и тук и за далеч напред. Сърцето ти усеща, а душата ти знае. Постижимо е всичко и всичко е възможно. Вселената е пълна с безброй възможности, като небе обсипано с безброй звезди, а ти си родена да се радваш на всички дарове вселенски и да живееш живот изпъстрен и обагрен с обич и любов, изобилие и радост, здраве и благополучие, постижения и успехи. И цялата ти същност, всичко в теб се разтваря, както цвете пред утренни лъчи, за да получиш щедро и изобилно обичта и даровете на Вселената. Това е твое право по рождение. Ти си Божие творение и за теб има много, премного и дори още. Безбройни са възможностите за всяка част и аспект от твоя живот, а твоите мисли са истинска сила, имат мощ да сътворяват. Всеки ден, във всеки миг ти притежаваш могъща, сътворяваща сила. Това е силата на твоите мисли. С твоите мисли постигаш всичко, което желаеш, и то е добро за теб. Твоите мисли, думи, действия са породени от любов, изобилие и просперитет. Всеки ден, чрез твоите мисли, думи, действия, ти сътворяваш твоята удивителна, прекрасна реалност, пълна с красота
и чудеса. И любовта е около теб, вътре в теб, изпълва те, огрява те и озарява. Ти се радваш на любов към себе си, обичаш се и се цениш високо, подкрепяш се и поощряваш. Ти си родена да бъдеш обичана, да бъдеш ценена, уважавана, подкрепяна. Ти си удивителна жена, неповторима и уникална, с твоята външност и душевност. Единствена си в света. Ти отразяваш тази красота и оставяш красив отпечатък навсякъде около теб. Обичана си и харесвана, ценена и търсена. Хората се свързват с теб, желаят твоето приятелство и компания. Ти се радваш на чудесни взаимоотношения и прекрасни приятелства с интересни, стойностни, добри и достойни хора. Живееш в обич и любов с любимия човек. Вие се радвате на вашата любов, на вашето семейство, на вашите споделеност, единомислие и подкрепа. Твоят любим е всичко, за което си мечтала и дори много, много отвъд. Възхищаваш му се, радваш му се, цениш го, уважаваш и си благодарна за всичко, което е той. Благодарна си на себе си за онова, което имаш, а ти притежаваш всичко необходимо, за да даваш и получаваш, за да можеш и знаеш, за да постигаш и успяваш. Ти притежаваш силна интуиция, която ти помага да правиш изборите, които са добро за теб. Ти имаш изключителен съмишленик, твоето подсъзнание. То е твоят партньор за успех. Твоето подсъзнание ти помага в сътворяването на твоята прекрасна действителност. Ти черпиш от твоето подсъзнание мъдростта и познанието на Бог и Вселената.
надарена си щедро с мъдрост и познание, и това ти носи успех във всяко едно начинание. Ти имаш удивителен потенциал и множество таланти, които проявяваш с радост, удоволствие и желание. Ти се наслаждаваш на процеса и празнуваш напредъка. Леко и лесно ти се получава. Успяваш и постигаш с лекота. Ти си високо ценена, изключително търсена и финансово прекрасно възнаградена. А парите са добро. Парите са добро и ти се радваш на изобилие от добро. Много, много добро. Когато ти печелиш, всички печелят. Радваш себе си и другите. Ти си щедра и споделяш с радост и желание своите блага. Ти си мотивирана и вдъхновена и повлияваш благотворно на хората и средата и всичко около теб. Леко и лесно ти се получава. Случваш нещата с усмивка. Ти живееш живота с лекота и усмивка. Твоят живот е интересен и забавен и пълен с чудеса и красота. Твоят живот е любов и изобилие, радост и усмивки. И всеки ден за теб е ден на нови възможности, ден за любов и чудеса, ден за всичко удивително и ново, което радва и усмихва и носи светлина. Да, изпълнена си с благодарност. Това е твоята реалност, така прекрасна и красива. И чуваш себе си, как казваш: благодаря, благодаря за всичко, благодаря и на света, благодаря, че мен ме има, че нося щастието и любовта. Благодаря, благодаря, благодаря. Благодаря, благодаря, благодаря. Благодаря, благодаря, благодаря.